Добър вечер! Чисто небе и много слънце ни очаква през утрешния ден. Ще е истинско лято. Температурите даже ще са малко по-високи от днес. Следобедните часове ще са около и над 30, в Сандански и до 37 градуса. Край морето жегата ще е по-поносима, там вече ще се появи морски бриз, а водата става все по-топла, на юг достига до 22 градуса. Вълнението ще е съвсем слабо. И в планините ще се затопля още, но знаете, температурите там не са така високи. Освен това ще духа умерен вятър от северо-исток. Налягането ще е малко по-високо от средното за месец. Над Западна Европа и днес беше облачно, дъждовно и температурите бяха доста ниски. И утре там няма да е по-различно. Дъжд ще вали на Пиренейския полуостров, във Франция и на Скандинавския полуостров. Централна и Източна Европа ще бъде слънчево и топло. Най-високи ще са температурите отново на Балканите. Интензивни дъждове, съпроводени от силни ветрове, паднаха отново в Полша. На 100 км от Варшава дигите на Висла се скъсаха. Бедстващите места са изпратени спасителни екипи. Централните части на Китай продължават да са в плен на лошото време. Обилните валежи превърнаха улиците в реки. На места нивото на водата достигна 1 метър. У нас през следващите дни ще е още по-топло. Смело плановите почивните дни. В неделя и понеделник следобедните часове е възможен и дъжд, но само на отделни места и то за малко. Това беше прогнозата за времето. Спокойна вечер!